Дения Пенчева. Романтиката на българския фолклор с нов музикален албум. Българско момиче. Един различен музикален албум за любителите на красивата народна песен. Потопете се в музикалната приказка на харизматичната и талантлива Дения Пенчева. Подарете си емоция, любов и топлина с албума и Българско момиче. Поръчайте на телефон 02-920-0313 на цена от 10 лева с ДДС с включена доставка до всяко кътче на България. Издава и разпространява Диапазон Рекордс. Медиен партньор Фенфолк ТВ.